Състезанието за някакви електрически автомобили, е това ми е мечтата. Tesla Motors. Уникална. Това е Roadster. Жесток. Тия всичките са електрически, май. Всичките са някакви електрически. Не ви пей, това са го направили електрическо. Със словенски номер. Паднам от смех, ако са го направили електрическо това. Не. Да, електрическо. Баси кеф. А, тия смешки. Обаче кефера са го направили електрически. И електрически велосипеди. Как няма едно ченге да мина да го питам за тази фирма? Теслата обаче... Гледайте в YouTube Теслата как къса Ферарите и Ламборджините и такова. Уникална кола. Ще си оставя камерката.